Здравейте хора, аз съм Дани и вие сте с мене. Днес ще играем Baldur's Basics малко и ще ви покажа някакви методи в Grow a Garden. Ще играем също и една игра Rivals, ако не знаете, сте тъпи. Така че да знаете, ще някъде сигурно 20 минути това видео. Ще чакаме до деня, ще изчакаме още една нощ и ще ходим в Grow a Garden. Ще оцелем още 2-3 дена. Ще ходим в Grow a Garden. След това в Rivals и ще приключва видеото, в смисъл, защото нямам и други работи да правя. Дано това видео да ви хареса. Положиха никакъв труд за това видео. Просто камерата ми и PlayStation. Това само. Дано да ви хареса обаче, защото тая идея имам от няколко месеца вече, не мога да я изпълня от няколко месеца и точно сега реших да я изпълня. Така че да, ако ви хареса това видео, коментирайте, лайкнете, не ви задължавам, просто ако искате да го направите. Защото мечтата ми е да стигна 100 000 абоната за плей бутонката. И да, за какво ми ви обяснявам какво искам, Добре, още една. Ако не убият още един път, отиваме в някаква друга игра. Не, нашия още ме гони. Даже и за това видео няма да използваме CapCut, няма да използваме никакъв едит, никакъв нищо. Може да направя някакви, да е по-шумничко, да се чувам. Ако сега го гледате това и ако го чувате перфектно, да, усилил съм го. Да, фак! Сега, ако тая метла кървава ме бутне, ще извия зъбките и космачките. Да знаете, скоро може и пак да почвам да пускам видеа, но доста редовно, сигурно 2-3 на ден. Затова, че да, приготвихте се, ако искате да ми гледате видеята, да, знам, че половината от абонатите са ботове, абайте. Скоро ще правя серии на GTA, как я минавам, спидрън и такива работи, така че да. Не. Шит. Не. Трябва да го разкарам това. Добре. Ако мога да се скрия тук. Да. Не. Окей, мъртъв съм. Отиваме в Grow a Garden. Яра първо в Rivals да 1v1 на някой, защото не съм чак толкова добър, обаче да ви покажа как играем. Добре, просто ще играем на някакви игри, които съм намерил. Играят няколко месеци, години, не знам. Ще правя серии не знам, на много неща ще правя серии. И съм много щастлив, че мога вече пак да се върна в YouTube.
Сега, като виждате, съм 31 левел. Не съм много добър, така че който искаме 1v1 не... Да, съм мъртъв. Сега чакам някой да лън. И ще изигра само един лън. Да, толкова е хипо. Искам да го пребия. Добре. Както Бейкън е 92 лева. Ето. Аханга. Искам да го лън, бе. Чакам лън. Знаеш какво? Чакаме просто. Ще паузирам видео. Хора, намерихме някой, който му ланваме. Е така ще целият екран. Той иска арена, аз искам докс. Лоудаута не ми е много добър, да знаете. RPG, спрей, фист и граница. Добре. Какво го направим? А това беше само с утре. Бе, стига си имботфул, бе. Ма той е 26 левел. Какъв е това уинстър? Аз съм просто шокиран. RPG метода. Да. Заби. Не. Ма той даже не ме цели, пак ми дава, бе. И там ще уча. Да знаете, не съм много добър на играта. Фак! Извинявайте, че не се вижда целият екран. Ей, така не го направя. Почти целият екран се вижда. Маре, стига си имботфул, бе. Това не е честно, ще рапортна. 0/4 е по-малък левел от мен. Може да е нойз няма. Ще го рапортна, защото има имбот. Не ще напиша, за да излезне. Аре, са бегай! Путка ти левлина. Така. Чайте малко да си направя стенда. Така. Ще се постарая да направя това видео възможно най-кратко, защото YouTube ме мрази и не иска да правя видеа по-дълги от 15 минути, а това ще е някъде 10-15 минути. Да знаете, играят на леглото си от контролер. И ако се чуете защо крошера ми е такъв, защото така си го модифицирам.
Да. Просто... Ще играя Grow a Garden за малко, просто за да правя нещо. Това не е за да флексва. Те ще има това нещо. Че сега ще ви пострува. Да. Така. Това знаем колко е. Ой, сега ще ви покажа един метод, ако не проработи, не знам. Как за Бога това... Да. Искате ли това Rainbow Pepper? Ще правя giveaway на това Rainbow Pepper. Не знам, като съберем Mutation ще ви дам. Добре, за сега просто ще ви покажа къщичката ми. Ето. Ще има нектарин 3. Като окраска. Това Burning Bud там чакаме за Mutation. Като стигне 1 билион и на него ще правя giveaway. За да... Защото... Да, що не? Аз сега малтахме, в които има същите тълпи неща. И да. След малко ще трябва да свърша видеото. Я видим това. Сако има... Не, няма спайкът манго. И... И да. Моля си купа Zenflare. Не мога. Бати, какво мога да си купа с това? Добре. Ще е левткам. Добре. Чао хора, дано сте харесали видеото. Чао. До следващите гейминг неща. Чао.